Господа, имаше един разговор преди малко, следващия видеоматериал, спрямо мои служители, няма да обяснявам, плюс 18 години, като съм свръхемоционален, спрямо обвинения. Когато чуете нещо, ви хрумне нещо, ще ви кажа едно нещо. Ние сме 7-8, май повече. Само, че един човек ги управлява. Аз. Кое? Организацията. Винаги трябва да се научите по правилен начин да представлявате себе си. Спрямо характеристиките ви, спрямо, че трябва да се научите за разликата трудови файлове, наречено досиета, спрямо трудови договори, спрямо характеристики, спрямо продължението. Знам какво ще кажат някакви хора по платформата на MyTap. Не искам да слушам този MyTap и съм глуп. Но разликата е, това е средно и висше образование. Всичко добро.